Излиза една публикация във вестник Риболов, мисля. Беше един юнак държи една штука 9 кг ли беше и пише, че е хванал на воблер, на чепинци и датата пише, Да. и така нататък, и имената си пише. Да. И аз викам, това нещо ще го проверя. 10 минути след залез. За 0 време. Бум! Да. Голямата вълна някъде. Оп! Фанала си е един шаран, да кажем, кило и чао. Хвърлям го това нещо и като натресне на някакво нещо чудовище беше. Скъса ми металния повод, имаше едно така, нали, бях с 35 влакно супер мимикри. Викаш още на първия тест на тая твоя система, която си изградил конкурент. Голяма штука ти го къс. Свалям дрехите. В един голям тубус, уж чертежи, уж не знам си какво, рисунки. Керамика и стъкло съм завършил, вътре беше джерминка. Макарата. В това и една голема гъба. Аз бегах от стъкларска практика. Да хода на Алдомировци. Здравейте! Днес отново на гости ми е Владо Асенов. Драго ми е да се видим отново. Този път ще си говорим за щуката. Ти имаше много интересни наблюдения. Донесъл си ни скици. Аз пък от своя страна съм ти донесъл да ти покажа какви са модерните технологии. Ти ще ми разкажеш тайните на миналото. Хубава ретроспекция ще бъде и ще бъде полезно за всички да се направи разликата. За да се намери истината все пак. Да. Макар че истината е повече философско понятие, нали? Нещо недостижимо. Ние ще си философстваме, аз от моята гледна точка, ти от твоята, да видиме. И те съветвам да започнем разговора оттам за това, което ти ми беше споменал и дето си говорихме по телефона за различните, за часовника на щуката. И по-точно на трофейната щука, защото и аз имам едни наблюдения, ти имаш други. Да, ще дойде непременно разговора до там, до така наречения часовник в поведението на щуката. Да. И за нейното целогодишно поведение. Как се навива часовника и така нататък. Да. Това е и кога да я хванем голямата мечта на трофейна щука. Да, не само благодарение на моите усилия, огромни в миналото, но и на прочетеното и чуто от капацитети, видяно и така. Нали. Пак казвам, че не съм аз абсолютният откривател на всичко, но имам някакъв принос. Имаш един вид половин век наблюдения на това. Ами да. Значи, тежкият проблем беше липсата на информация и особено на своевременна информация. Нали. В момента, да кажем, на деветашкото старо корито на Вита ловят страшно много щука, но ти го разбираш 20 дни по-късно. Когато вече всичко може да е приключено. Благодарение на един телефонен разговор или на два телефонни разговора или на една телеграма по българските пощи. Да. Имаше две загубени предприятия в България по време на социализма. Едното беше БДЖ, а другото бяха пощите. Да. И на двете съм им ял по парата, не само аз, цяло една моя генерация. Така. Отиваш след 20 дни, обаче щуката пасува. Да, значи е свирен вече. Да, свирено положение. 1 градус надолу, и в един момент нагоре и се променят нещата. Проумяваш, че обикалянето из страната с БДЖ и с междуселския и междуградския транспорт автомобилен, първо е скъпо, второ отнема много време и не можеш да се надяваш на някакъв конкретен практически резултат, успех. Да. И ти идва идеята, че локалното търсене има повече смисъл, отколкото да сновеш по водоемите на страната, чувайки от тук, от там най-различни неща. Да. За разни... Откъслична информация. Да, откъслична информация. И се стига до избистряне на тая идея, а именно водоема да ти е близо до мястото, където живееш и да почнеш да го изучаваш този водоем. Щукарски водоем. Да. В моя случай това бяха блатата около София, все още съществуващи тогава отделни дилове, около Чепинци, Негован, Богров, които ги съединиха, благодарение на дълбачките, баластриерите и така нататък. Повечето изчезнаха, останаха съвсем малки остатъци, да кажем, около Богров. Има и други, разбира се, но имам преки наблюдения и най-подробни на Богров, понеже беше близо
до София. Нали? И така, започваш да наблюдаваш. Искаш да видиш за какво става въпрос, защото ходиш, няма нещо. Напипваш един момент, в който страшно много кълве, хващаш определени риби, отиваш на другия ден, хващаш 2 пъти по-малко. Или не хващаш изобщо. Отиваш на третия ден, не хващаш изобщо. След като си хванал много риби, ти чаткаш, че я има щуката във водоема. И ти не си я изловил. Обаче тя не ще да се лови. И си викаш, много е ясно днеска, много е бистра водата и затова не ще висока е температурата на водата. Аз съм я изплашил, редица неща, които нали, си придобил с опита, започваш да се чудиш какво става. Имаше един водоем, да кажем 15 метра дълъг, 5 метра широк, грубо говоря, и продълговат такъв, с малко шавар, така. Фащал съм 3-4 пъти щука на него и почнах да го заобикалям, защото реших, че аз съм я изловил щуката. Идва една студена зима, мисля, че беше 86-7 година, някъде там. Не мога точно да прецизирам, нали? Дневника не ми е пред очите. Фаща дебел лед. Даже съм ходил на блатата и викам, леле, заминаха си тия хубави гьолчета. Да. Ще измре рибата, няма кислород. Даже съм чупил. Да. Да има дупки. Една малка, да. Както и да е, стопява се големия лед. Март месец отивам да откривам риболова. Тук там вече има прозорци вода. Минавам покрай този гьол. 3 умрели щуки. Едната към 4-5 кила. Да. Едната по-малка 2 кила и една кило и половина. Сега, примерно говоря. Да. Полу разложени, но все още не са цели. Да, може да. Извадя ги и половин час не мога да повярвам. Аз бях решил, че щука в този гьол не е останал. Да. То басейнче е било, 15 на 5. Да. Сега дълбоко, защото там някой е вадил баластра, така нататък. Нали? Да кажем, най-дълбокото място беше към 2,5-3 метра. И викам, аз бях решил, че тук нищо не е останало. А гледай какви риби съм пропуснал да хвана. Подобни неща, подобни наблюдения, макар и не толкова нали, красноречиви, съм имал и за останалите гьолове, и за големия гьол, така наречения плажа му казвахме на времето. То там винаги няма и някой думна, някоя 10-15 кг, 16-17, винаги всяка година или през 2-3 години се думка някаква трофейна риба. Идва ти в един момент мисълта, че щуките в гьола са повече, отколкото предполагаш. Да. Макар, че има браконьерство, че има натиск, мрежи, тапи, преса, както сега му казваме. Ходейки по гьоловете, търсейки щуката, набирайки така опит, виждам в един момент, че първо, за да имаш представа от риболова на този хищник, трябва да разделиш водоемите най-малко на 3. Плитките затворени водоеми, затворени водоеми, като тия гьолове, които бяха старите чепински гьолове, старите бугровски, старите неговански. Плажа, както е това. Плажа, да. Защо? Първо това. Защото най-лесно там поведението на щуката се вижда. В плиткото. Там, където са и стоянките, където тя се храни. Виждаш и поведението, виждаш как ти реагира на примамките и така нататък. Като придобиеш опит, почваш да търсиш по-дълбоките места, по-дълбоките гьолове, опитвайки се да наложиш този опит, който си взел от плиткажа, от малките водоеми върху големи. И най-накрая реките, където вече нищо не се вижда. Не само поради дълбочината, поради многото вода, поради течението и така нататък. Съвсем различен вид риболов. Съвсем различен вид риболов. Но научих аз риболова на щука на плитките гьолове. Както около София, така около Крушовене, Брегаре, в Придуновието, така нареченото. Там е най-лесно. Да. Обаче, стигайки до тая локализация, за която почнах да говоря, т.е. да изучаваш един конкретен водоем през цялото време на годината. Всичкото си свободно време да посвещаваш на един водоем, за да разбереш какво се случва. Защо така си мислиш, че е изчезнала рибата, а тя я има? Да. И тръгвайки да го изучавам, този бугровски гьол, състоящ се от доста така гьолчета, и
фактически имаше и дълбочини в големия гьол и така нататък. Виждам къде са удобните места за засадите на щука. Там, където тя може да дебне, за да мога да наблюдавам какво става ловейки, едновременно с това да наблюдавам какво се случва. Даже съм стигал до това с ръчило, хвана слънчевки, нали? Леко я притисна, така че да не може много да плува, но да е жива. И на подходящо място, което аз съм го кръстил гюме, за щуката, защото тя е гюмеджия в крайна сметка, говорил съм и всички го знаят, ловейки щука, че тя дебне на едно място от и засада. оттам със скорост Да. от засада. Да. Подхвърлям рибе, то не може много да плува или криви, нали, защото аз съм го стиснал. После се сетих, че мога да му отрежа опашния плавник с ножичка. Да. Отрязвам опашния плавник, то мърда да плува, обаче не може да... Излиза щука, лапва го и се скрива. Да. Фърлям второ рибе, излиза същата щука, поне ще разбера, по-нататък ще кажа как съм разбрал, че е същата. Да. Излиза същата риба, лапва и това рибе и пак се прибира. Удобно место. Шавар, който тръгва малко отгоре, има нещо като стряха, нещо като навес, под който тя седи и се крие. Да. И аз фърлям, тя излиза и го взима. Взима 5-6 рибета, фърлям, да кажем, седмото. Сега огробявам схемата, Грубо, да. сега точно как Да. е било. Отива, бута го рибето, обаче не го взима. Изяла е 5-6 рибета. Бута го рибето, не го взима. Фърлям живо, което преди да се скрие, очаквам тя да го атакува. Обаче то си се прибира, тя не го атакува. Отивам на по-дълбоко място. Това е плиткаш, забравих да кажа. Да. Плитко място, където аз предполагам, че няма много удобни места да има 1, 2, 3, 5 щуки. Отивам на по-дълбоко място при потопено дърво, където засадите може и да са многоетажни. Да кажем, има една ниско долу голяма, Да. има по средата по-малка, най-отгоре най-малка. Колкото е по-близо до брега, толкова по-малка и така. Да, това е Унагледявам принцип. си го, Да. така си мисля, че е. Фърлям рибка, тръгва малка щука, лапва го, минава една по-голема и се прибира. Викам, трябва да хвана по-големи слънчаци. Пак с ръчилото. А ти не мяташ блесни въртележки, само експеримент. Не, мятал съм много пъти и това нещо съм го видял, обаче аз я хващам и я изваждам тая риба, която ми е атакувала. Нали? После мятам 20 пъти на това място, но няма никой. Плиткаш. Да. На дълбокото място, значи така моля колегите и гледащите да между редовете да четат. Да. Аз не мога всичко да разкажа. Бил съм на дълбокото място с примамка, извъдица. Нали? Фащам една, фащам втора и най-накрая ми удра 1-2 кила, да кажа. Да. Аз знам, че там има повече риби, благодарение на това, че съм хващал. Но хвърлям рибета, за да видя какво ще се случи. Да. Защо в даден момент тя спира да яде? Нахранва се и спира да яде. Нали? При големите аз виждам, че тръгват, че има конкуренция. Отивам и фащам по-големи слънчаци. Хвърлям малък слънчак, малката щука излиза, обаче се връща, защото очаква голямата да излезе. Голямата обаче, като фърла един слънчак 10-12 см, тя малката риба я подминава, фаща големия слънчак и се прибира. Това всичкото е в легнало положение от моя страна или седнал. Става цялата тази работа. Не става като нарисуван филм. И не става всеки път. Аз говоря за обобщен резултат. Да. Всеки път не става. Представи си за каква загуба на време става дума. За много голяма загуба на време. И така с времето откривам, че има 3 подходящи места, на които аз мога да наблюдавам какво се случва. И резултата какъв? Нахранва се щуката на дадено място и изчезва. 5-6 дни няма никаква. Аз такива са имал 3-4 дни, може въобще да не барне или да й мяташ рибета, при мамки тя седи така и да бият по носа не иска. На 7-8 ден, на същото място, на което аз си мисля, че съм ги изловил,
хващам щука и то хубаво, да кажем кило и половина-две. А те хубавите места, примерно ти като извадиш едната, тя след време друга застъпва на тая територия. Това как се открива, става постепенно, не става отведнъж. Да. Но те си вземат тия стоянки и местата, ти я взимаш, изпържваш я, обаче там си идва друга заместител след време. Заместител. Дали аз или съседката баба Мария или така, както и да е. Въпросът е, че сега как да проверя какви риби се връщат. Такива, които аз съм откачил и съм ги пуснал, съвсем целенасочено. Да. Дали същите се връщат или някакви други риби. Защото така или иначе излиза, че рибите са повече, отколкото удобните места за хранене. Mm-hmm. Защото не ми взима щуката навътре. Да. Навътре не ми взима. Всичките щуки отварям една скоба, които съм хванал са в прибрежната зона, включително в Дунава. Да. Не съм фанал до сега една хвърлено на 70 метра от брега, тежка примамка за щука, говоря. Да. Не за разпер. За щука или за бяла. За щука хвърля. Удрят ми там, където започват водораслите, където има укритие. Да, където... така се винаги. Сега говорим за преобладаващия случай. Аз не казвам, че няма изключение. Например, ти не виждаш, че има голяма скала ти няма как. На 50 метра с подмол и там седи една цепеница, десетка, примерно. Да. Защото точно така е, както го обясняваш, там са най-очевидните места, които ти можеш да ги видиш и да прецениш, че е рибата. Но, примерно, както аз съм виждал на Дунава, на Козлодуй, като падне много от пристанището от носа, навътре в Дунава, както ти кажеш, 40-50 метра, има една яма. Да. Голяма яма и над нея то е като прак. И там като мяташ, там са такива, те даже рибите не са такива издължени, ми са къси и дебели. Тия дете са дънните, големите, примерно штуки по 3-4 кг. Хрантутниците. Хрантутниците, да, те са на друго налягане, живеят по друг начин, се хранят и се изглеждат по различен начин, от как гелето им вика тревянки на тия от брега. Те руснаците им казват така. Така ли? Травянки, да. Да. Но те, които са дребните. Така че ако знаеш някъде, ама ти трябва да си го виждал при пресъхнал Дунав или да си виждал с сонар, да знаеш, че там има и да метнеш. Иначе, как ти кажеш, да си метеш така на 70 метра навътре на Дунава е тото. Да. Но ако знаеш точно къде е подмол и къде е ямата, така и във Видин на речната гара има същата така дълбока дупка, много навътре. И зимата всичките риби се събират там. Там може да се хванат такива големи риби. Да. По този начин с силикон, с бавно тътрене, наглед ти нищо не виждаш. Ти виждаш 10-15 метра дълбочина, някакво силно течение, няма как да знаеш, че има риба. Да. Трябва да ги познаваш. Но иначе така на непознато място, както ти кажеш, клони, дървета, ъгъла на водораслите и това е най-лесно. Всеки водоем трябва да се познава и да се изучи. Да. Защото всеки водоем си има собствена физиономия. Цвят на дъното, височина на брега. Поради цвета на дъното и височината на брега, т.е. външната осветеност играе. Да. Равен бряг и пясъчно дъно, водата е кристал баланс, нали, като закъпане вода. Да. Няма да отиде там щуката. Тя няма да преследва 20 метра блесната, за да дойде на пясъка да ти вземе. Тя ще там, дето е скришно, дето има, нали, кюше. Да. И сега как да определиш какво се случва? Нали, мислейки върху тия неща си викам, аз тия, които ги хващам, трябва всичките да ги пускам, но как да ги позная после, ако същите ги хващам? Трябва да ги бележиме. Как ще ги бележиме? Ножичката и от тия малките перки, които са на корема, так половината само. От едната. Или една трета, да не нарушаваш баланса. Особено тия предните, след хрилните капаци не трябва да се пипат. Да. С тя влиза на заден в тя много смешно така. В гаража влиза и оттам прави поразиите, оттам атакува. Фащаме, цък и я пускам. Фащам втора, цък и я пускам. На другото геомет, 3-4 геомета съм си разработил. Да. Нали? Това е, както беше плажа големия, така съвсем грубо го рисувам. Тук беха малките гюлове. И тук имаше една връзка почти с течение леко, с големия гьол. И тук имаше шавар и водата влизаше в него. И малки храсти върбови. Това бяха местата, които аз си бех набелязал.
И тук имаше едно дърво отрязано, което се показваше 1 метър от водата. Равно отрязано с трион. Това беше преди много години. Значи говоря 91, 92, 93. Това е летопис на смутното време. Борочагите тогава бяха на мода, борците. И тогава кой ходи на работа, кой не ходи, всеки оцеляваше по някакъв начин. Аз тогава имах много свободно време и съм го употребявал по тия сукаци. Така, набелязал съм 3-4 геометра и ги тарашах с въдицата. Имаше едно дълбоко място в ляво от този директ, за който говорех. Там беше около 4 метра и половина, 5. Там фащах най-големите, говоря за 3 години, горе 3-4 години. До към 94-та година наблюдения. Значи на година световното и спря да наблюдаваш. Не, общо взето не съм. Общо взето ритни топковците не са моя страст. Да. Не, че не съм играл в футбол. Всички в България деца са играли в футбол и даже имах и така надежди. Но това е друга тема. И бележа ги, минават 5-6 дена, когато, нали, защото изчезват тия белязани. На третия, примерно днеска фащам една штука и я бележа. Да. На третия ден фащам обаче друга, не съм я белязал. Да. Може да е точно кило и другата да е била кило. Да. Но не е тая, която съм е хващал вече. Друга риба е. Да. На същото място. На същото място. Викам, тук става нещо да му се не. Минава 5-6 дена, отивам, пак фащам. Или 7 дена, или 10 дена. Защото на година правих по 70, 80, 100 излет. Да. На тези места. Не на Чепинци. Не на Оряхово. Не на Огоста. Там. Да. На това место. И различни риби. На 10-тия ден отивам, не е белязана рибата. Фащаме, пускаме, бележа. Нещо викам тук, нещата не са така. Минават 20 дни. Фърлям блесната, няма забрава, беше една жълта, златиста. Да. Златиста на Blue Fox, тия дето с звънчето. Да, с камбанката. С камбанката, да. Бам, фащаме една штука и белязана. Значи на 20-тия ден, грубо сега говорим, първата белязана штука. И викам, тук има някакъв кръговрат в цялата работа. Да. Има цикличност. Има цикличност. И си го приличавам на някакъв часовник. Едва ли не, нали, аз не мога денонощно да съм на водоема, но има нещо в цялата работа. Има нещо, някаква повторяемост има. И сега големия проблем беше, тук пак прескачам много, нали, така наблюдения, провали, такива ходене без никакъв резултат и така, но записвам какво е било всеки път. Водиш си дневник. Вода си дневник. Викам, най-големата между другото, чета литература. Да. Откъдето мога да намеря. Дещо има издадена, дещо има неиздадена, както викаше Павел Попандов в един такова скетч, хумористичен. Да. И попадам на една книга, книга Риболова любителя на руски, превод от финландски обаче. Да. И там се говори за циклично поведение на щуката и така нататък. И аз започвам да си наслагвам в тая техна схема куха моите неща, които и започвам да си изяснявам за какво става въпрос. Че хватката в цялата история е да намериш началото на разписанието в поведението на щуката. Кой навива щучия часовник? Поведението, годишното поведение. Кога става това нещо? Годишно, сезонно? Да, не съм го открил аз, намерих го в тая книга. Началото се дава с размножаването на тези риби. На щуката. Първо се размножава най-малката. Първескинята, така наречена. Тая, която ще фърли хайвер за първи път. Да. Идва в плиткажа, размножава се, хвърля хайвер, мъжките опложат този хайвер и се прибира в дълбочините.
Прибира се в дълбочините. Идва по-голямата. Майка и бабе. Средния по размер. Хвърля хайвера и се прибира Да. в дълбочините. Да почива. Защото това е процес, който на нея отнема сили. Размножаването. Това и отнема най-много енергия. След размножаването всичките щуки са тънкашерки. Да, те с празен стомах. И зъбите почват да им изпадат така. след това. Най-накрая господарите на водоема излизат. Последни да се размножават. Хвърлят хайвера и се прибират. През това време тия малките, които първи са хвърлили хайвера, са починали, събрали са малко енергия и идват в плитчините да започват да се хранят. Защото те трябва да живеят, те трябва да съществуват. И ние започваме да ги ловиме тези. Те се нахранват, Владо им фърлял, рибета фърлял и се прибират, спират да ядат. 5-6 дни ги няма никакви. Прибират се, почиват. Метаболизъм, смилат храната. На техно место идват други. Как става смяната на тия ешелони? Айде така да ги... Не само движено, че хвърлям хайвера, почивам, след това трябва да се наям. А като дойдат по-големите щуки, малките са още в плитчините. Първи, тези, които първи са хвърлили хайвера, да. По-големите като дойдат, щуката е канибал. Малките трябва да се чупат. Има го и този момент. Тоест, всичко е един конгломерат от неща, а ние се опитваме да го вкараме в някаква схема. Цвят на примамка или вибрация или нещо. Да. Големите идват, но те не могат да ядат по 5, по 10, по 15 рибета, защото ще загубят много енергия. Те целят с една-две хапки да хапнат и да отиват да си почиват в дълбочините. Всичкото това става обаче в ранна пролет. Щуката се размножава края на февруари до средата на март, някои случаи до края на март. Да. Значи в края на март, когато ние сме били и сме видели, както аз 92 година съм видял, че щуката се бие по брега на тези 4 точки на геола, съм започвал да идвам всеки ден. Първо съм хващал малки щуки, след това по-едри щуки и най-накрая една голяма. По-голяма не съм хващал. Там 5 кг и 100 грама. Да. Но в промеждутъците между тези улови е било капо. Когато Мишо, да кажем, примерно, е бил в този промеждутък, казва: на Богров риба няма, аз сменям гьола, тръгвам да търся на друго место. Почваш да въртиш телефони и така нататък. Значи, който засече периода, хвърляне на хайвера, първо хранене, малките са дошли. Наяли са се и се махат. Втория ешелон идва. Такива по кило и половина, по 2 кила. Хапват и се прибират. Третия ешелон господарките тръгват, което е грубо изчисляваме. Ако кажем, че на 30 март е приключило размножаването, на 20 април има много голяма вероятност в района, който ти обследваш с въдицата, да има от големите цепеници. Да. Така. Това е при студена все още вода. Ранна пролет. Минава забранителния период. Метаболизма вече е много по-бърз. Хранят се щуките, прибират се, обаче те много по-бързо смилат. И започва едно преливане на малки, средни и големи щуки непрекъснато. Да, ама тогава идва друг проблем, тогава почва да се хвърлят мирните риби хайвер и така, тя да стои с отворена уста, пак ще ги изяде. Секунда. И не ти барат. И това нещо съм го видял само, че 93-та година. Да. Как няма ешелони? Първо малки, после средни, после големи. Да. Няма такова нещо. Всичко излиза масово и манджари. Кой каквото схвърля. Да. Когато е размножаването на шарановите. Каракуда, оклей,
бабушка, червеноперка, дори костур. Да, и така. Тогава шансът ти да хванеш риба е много по-малък, защото те са ти деца вика каракудите, може да ги хванеш с ръце, а щуката ги хваща с отворена уста. Тогава само гледаш какво става и нищо не може да направиш. Както беше казал един бай, как се казваше, запознах се с него преди много години на Чепинските гилове, той вика: шефе, каракудата или наклатат тръстиките, виж как ми се клати ръката, защото аз фърлям за щука. Найс. Да. И тя излиза на брега, самичка, ти чакаш да хванеш риби. Значи щучия часовник се навива всяка година по новото старо разписание с размножаването на този вид. От тогава започва селекцията. Да, и вече има също така, нали, за есента, когато, нали, се води най-щукарския сезон. Тогава има един период, в който водата е някъде около 13, 14, 15, 16 до 18 градуса, дето са най-активни и почват да се групират. Сега на едно езеро там в Гърция хванахме 50-60 штуки за един ден. Те го забраниха заради тази работа. Да, ама цапаница. И това се е случвало и тук в България пак по същия начин. На определени водоеми ги нацелваш във водоем, който си мисли, че няма щука. Точно в този период той трябва 1-2 седмици. Това е основното в риболова на щука, да нацелиш периодик. Дето те се готват явно за нещо, като те не че изпадат в зимен сън, но трупат. Защото през лятото, както казах, с затоплянето на водата се забързва метаболизма. Да. Но топлата вода по крайбрежието, по плиткажите, които ги наблюдавам, тя много не я понася. Тя хапва и отива в по-дълбокото, заради температурата на водата. Mm-hmm. С изтиването на водата, тия ешелони като времетраене, т.е. периодите на хапване, на кълване, демек, когато има възможност да ловиш, се скъсяват с изтиването на водата. Да. Прозорците стават все по-малки и по-малки. Така, да. И ти като ходиш много често на този гьол, ти го научаваш този гьол и с висока степен започваш да ги целиш нещата. И затова аз най-много щука, говоря за Богров, преди да се разчуе страшно много и много хора да почнат да ходят, 94 и 95 година, тогава. И не ходех вече да правя по 50, 60, 80 излета на година, ходех много по-рядко. Обаче, като видя, че днеска не съм точно на целия баш. Да, не се цял ден да мяташ. На колата и се прибира. Да. И с изтиването на водата, този метаболизъм, смилането се забавя. Но пък биологично се засилва желанието, инстинкта на щуката за хранене. Защо? Защото трябва да се подготвя за размножаването и трябва енергия. И преди началото на самото размножаване, тя изпада в така наречената летаргия или хибернация. Това не е 100% спиране на храненето, но е намаляване на храненето. Тя вече е надебеляла, приготвила се биологично. Това е тежкия период, както при човек. Раждането. Бременността и раждането са тежкия период. Не за нас, нали? Забавя се и тогава просто е почти изключение от дълбините да я накараш, нали, да мине при мамката покрай нея. Ако я излъжеш, нали, тя върви като лед. Закачена е и я вадиш. Не спират напълно жизнените функции, значи да седи и да легне на една страна като някои други видове. Не. Но намалява движение и хранене. След като хвърли хайвера, има период на почиване и започва новото хранене. Това са грубо периоди. И по мои наблюдения, аз винаги четех кой какво публикува, когато имаше списания Лов и риболов, след това Вестник риболов, след Демокрация. После Български риболовец, Риби и така нататък. И по вестниците, когато се публикува, всички хора хванали големи щуки в България. Или целенасочено, или съвсем случайно са попаднали в
период на активност на трофейната щука. Да. С други думи, когато дребната, първескинята, излиза да се храни след размножаването, този, който е хвърлял там своите въдици за голяма щука, не е хванал голяма щука, той е хванал дребни щуки. Защото голямата още не е починала, не се е съвзела от размножаването. Вероятно някои колеги ще оспорят и вероятно зададени водоеми с основания. На всеки наблюденията са различни. Но това е грубата схема и от нея не може да бъде да се излезе от тази схема, поради това, че това е биология. Да. Биология. Не може риболовеца да не се съобразява с биологията. Не се съобразява търмъкаджията. Да. Големите тройки с уловото и фърля и бао. Между другото, аз спрях да се занимавам с така нареченото разследване на различни публикации, защото ми носеше безкрайно много отрицателни емоции. Но съм се занимавал, докато работех в системата. Няма да говоря с имена, ще кажа един случай. Излиза една публикация във вестник Риболов, мисля. Беше един юнак държи една щука, 9 кг ли беше, и пише, че е хванал на воблер, на чепинци, и датата пише, и така нататък, и имената си пише. Да. И аз викам, това нещо ще го проверя. Установявам го. Кой е? Системата и тогава беше, да не говорим сега, има много по-големи възможности, но и тогава беше в своите възможности системата да установиш по 2 имена човек. Да. Имаш и дата, отивам при него, добър ден, аз съм еди кой си. На същата дата има извършено криминално престъпление в района, в който си бил. Така, тук има, ето показвам една снимка, няма да, как да ми кажеш, че не си бил. Шефе, няма такова нещо. Ние фанахме с мрежа на Негован щуката, обаче сега трябваше, нали, написал е Детелин Сертов, че има награда пръчка еди каква си за най-голямата риба, не огробявам го разказа и не говоря с конкретика, но това съм го правил 2-3 пъти. Да. Също съм носил служебния си бинокъл по време на риболов на язовир Искър и съм наблюдавал как някои наши големи автори и колеги са ползвали методи и средства, които много се различаваха от тези в техните публикации. Да. Това също ми носеше отрицателни емоции и спрях да го правя. Ти професионално изкривяване. Да. Не искам нищо лошо да кажа и това не го екстраполирам върху всички колеги, да ме подозирам абсолютно всички. Няма такова нещо. Но факта е факт. Случайност в риболова винаги има. Но големия гъдъл в риболова е да се намаляват случайности. Да. Аз това, което да правиш селекцията, да правиш подбора. Да, ето пресен пример, нали, за това, което ти говориш. Тая зима на река Арката се хвана една щука около 13 кг. Ние направихме... Извинявай само за момент. Арката винаги и повечето хора я имат за един абсолютно изтарашен водоем. Да, знаеш канал Кенев, няма риба в нея. Обаче през определен период от годината, точно както ти казваш, може би около Коледа, да кажем. Аз с брат ми преди 10 години там видях риба 1,20 м. До нея стоеше една 90, която изглеждаше малка. Не ни удариха, но ги видяхме до брега. Бяха точно това в този Реймънд период. Шелдър, дето вика, една мадама слезе, вика, от Ролс Ройс с едно такова пълто, че колата изглеждаше като всички други. Нещо подобно. Нали, да. Малката щука и голямата щука. Точно така. Но малката 90 см. Малката 90 см, но тогава пак бяхме отишли по сигнал, някой беше хванал наистина 10 кг щука и ние отидохме и ги видяхме, но на нас не ни удариха. Ето сега се повтаря, на Коледа едни момчета хванаха 13 кг щука там. А оттам, както ти кажеш, извинявай за въпроса. На някакъв незнаен китайски воблер момчетата просто отиват и това е деня хикс, 4 риби. 4 риби. Това да фанеш 4 риби.
Да, но една трофейна, другите кило, две и надолу. На арката. На арката. След това отивам аз буквално седмица след това. Аз бях болен тогава, когато се случи. В първия момент, който се почувствах по-добре, газ, отиваме, ще правим видео. Мятам, обикалям, нищо. След 3 дни влизаме с лодка в арката. Виж, защото арката ти не можеш да метнеш където искаш. Да, бе, ти правиш аз съм бил 2-3 пъти и край повече. То е само по бури, ти не можеш да мяташ. се, че няма да ходя повече. Никой не стъпва там. Влизаме с лодка в арката, така че да може да мятаме точно там на ъгълчето. Обиколихме цялата арка отгоре до долу. Видяхме общо 5 риби, две от които щуки. Тоест тия риби си стоят в подмолите и когато някой излезе, един път в годината или един път на 3 години, и ако си там и метнеш, хващаш. Да. И след това на друг водоем, пак по Коледа, явно нали, тук около София става въпрос, пак са извадени такива риби, 9, 10 и 12 кг. Около Коледа, това ни се случи пък на Бутуня с брат ми. Отиваме с един приятел Баче Краси. Баче Краси хваща една 8 кг, снимаме я там, показвам му на брат ми отива на другия ден на същия вир, мята и я хваща същата риба, защото тя има цепната перка и характерни сляти петна тук на главата на същото място. Съпоставям двете снимки, аз го имам и на видеото. Същата риба за 24 часа. А тая риба е живяла там на брой години и никой не я е лавил. Пак така, около Коледа са моите наблюдения за такива. Нали, не говорим за наистина трофейни риби. Това такива над 7-8 кг. Периода на якото захранване преди хибернацията. Да, но явно им падат защитните сили, защото тия риби в този водоем през останалото време от година ти тя не тогава разбираш, е движена от инстинкт. Не от ловния инстинкт, а от инстинкта за натрупване на маса и енергия предвид предстоящото. Кога ще хванеш една и съща риба това е производител. За 24 значи щуката над 5 кг е производител. Да. Тя вече е същество, което е организирано по друг начин. Затова риболова на едрата щука представлява голям интерес. Защото тя в много малко моменти е типичният хищник. Такива по 2-3 кг, дето като удари, нали, те удари ток. Да. И както ти каза... За да и нацелиш, значи примерно в Бугровския гьол, щуката, голямата, сутрин много рано на разсъмване, в период, когато е активна, или вечер, 10 минути след залез. За 0 време. Бум! Да. Голямата вълна някъде, фанала си е един шаран, да кажем, кило и чао. Защо? Първо, човешкото присъствие, преса. Много. Да. Второ, намаляла храна. Там плувкаджиите ловеха денонощно, непрекъснато. Той сега като казвам плувкаджи, не искам да не го ползвам като епитет на хората, ловящи с естествена стръв. Просто исках да кажа тези, които ловят такава риба. Да. Сега, Бугров, останали са риби, нали? Но не може да става сравнение с това, което беше. Със сигурност не е. Защото не й се дава почивка по време на размножаването и нивото играе. Когато хайвера трябва да остане на мокро, той остане на сухо. Да, те това го правят в Панчарево редовно. Тук имам една една скица, която нагледява какъв е проблема с риболова на щука в Дунав. Това е... Я да покажем. Да. Това е най-грубо казано общия релеф на дълбочините, на формата на водата. Да. Отвесно сечение на водата. В българския участък преобладаващо е по-дълбоко. Плавно и плитко е към румънския участък. Тоест, при нас има по-голям наклон. Да. При падане на нивото на реката, което става всяка година, ти го знаеш много по-добре от мене, нали, за Видин, така,
много от хайвера остава на сухо. Особено на бялата риба, защото тя по-късно се размножава от щуката. Поради тая причина. Да, то. Поради това, че не остават засади за щуката. Нали? Понеже голямо, ако е плитко, ако е равно дъното, нали? Колкото и да пада това, тук остава плитка, ще остават храсти, остават шавар. Да. Но ако е така, както е преобладаващо при нас, нали? Плиткажа остава далеч. Кал до колене, знаеш, с бутушите гази ще може да излезеш. И тогава тя просто се изнася към румънския бряг. Той заради това е на цикличност. Примерно 4 години има на 4 години, примерно едната година се убиваш от щуки и 4 година няма щука в Дунава. Дунавските рибари са част от моите учители. Да. Като започнах да опознавам голямата река, защото ние друга голяма река нямаме, аз не можех да си обясня защо тия със лодките не излизат всеки ден, както аз бих правил на тяхно место, ако там живеех. Да. Щях всеки ден да смачкам рибата. Да, ама не става. Бил съм на палатка 2 седмици, първите 3-4 дена ловиме, след това седиш и с пръст в устата. Хората са научили цикличността, не само на щуката, не само на сома, на всичко. Те са мрежари. В смисъл, такива с разрешение. Там на Дунава имаш право да ловиш. При тях и другото, нали, там играят много течението, остави го течението, но самото ниво, както ти казваш, то може да се повлияе за един ден от сръбските там врати. Метър надолу, метър нагоре, железни врата. За железни врата, буквално за един ден. Те не се съобразяват въобще сърбите с тази работа. И там е една неща. Въобще си имаме хубави съседи. И румънци, и сърби, и ние не сме цвете за мириса. Ами българина, за разлика от своите съседи, е много въпреки че ние имаме самите лошо мнение за себе си. Да. Но българите са много по-толерантни от своите съседи. Към всекакви етноси. Българина на сватбата си играе кючек, сиртаки. Не, аз ти говоря за опазване на рибите. Аз ти говоря, че нещата са свързани. Да. Защото в Сърбия българско хоро на сръбска сватба не става. В Гърция също. В Румъния абсолютно също. Те са свързани нещата. Да. Повярвай ми. Така стоят нещата. Защо българина играе кючек на сватбата си? 500 години е гледал, че когато на Асан му е добре, играе кючек. Това е чуждия пример. Да. И ние всичко, което е от странство, веднага тук го възприемаме и така нататък. Ето и аз, нали, понеже няма тук от нашите специалисти писано, съм ровил, търсил, писал до... Имаше един такъв на времето начин, пионерчетата си контактуват из целия лагер с писма и с тем подобни. Моите са били все тематични. Да. С русначетата. Нали? Ставаше въпрос за риболова, за други неща. Значи, преди да дойдем в студиото, отидохме в магазина тук, докато настроиме и тебе ти направиха впечатление някои от примамките, а някой казах, че ще ти ги покажа. Имаш нови прекрасни неща, бих казал. Да, някой от тях казах, че ще ги покажа тук, но това, което каза ти, че нали, си чувал това леко църкане на примамките, което е на въртележката под водата. Тук хората от американците са направили различните звуци на стресирана риба и то горе-долу може, ти как го описа точно звука на въртележката под водата? Като леко цвърчене на птичка, ама съвсем тихо. Ето това е. Това ли е? Подобно. Да. Стига, бе. Да, сериозно говоря. Това, което мой чуваш приятел, под водата... не знам дали съм го казвал, може би на тебе, да знам. Аз много плямпам. Което е, може би, хубаво, но може би и лошо, не знам. Да. Имах един приятел, за съжаление покойник Жори, светла му памет, от село Дреновец, който загина нелепо, удари го кола на пътя. Той хвърляше, аз се потапям в река Лом
Нали, с маска, вече имаше маски, имаше плавници, шнорхели. След модерна работа. Да, и той прекарва въртележка голяма. 3-4 номер Аглия. Да. Покрай мене да чуя аз какво става и как изглежда. Тогава видях, че блестата не върви хоризонтално, а върви така. Да. Нали, говорихме вече за този момент, че лопатката докосва долу и така. Минавайки покрай мене, нали, защото във водата много се чуват нещата. Не знам дали ти се е случвало. Да, като хванеш два камъка. Момчетата на село казват му клъцане. Това с двата камъка, където само чакат да се гмурнеш и веднага с камъните. Това направо ти пробива тъпънчета. Да, така си играхме като малки на Огоста, точно с тия камъни. Некой като се потопи. Не си го измислям, нали? Да. Като ме видеха в Дреновец, на големия вир Златановия, дето се къпат, че идвам с блесната, той дето излавя рибата и почват с камъни да цъкат. Аз съм на 150-200 метра от тях. Те почват да чукат. Никакъв риболов, спира, клена го няма. Не кълве нищо. Да. Факт. Значи, това, което ми обясниха, това, което ако са го направили, има ли са предвид това, за което говорим? Това, което... Не са го направили, дали ще стане. Те са го знаели и са се опитвали да направят звука и са го постигнали в някаква степен. Интересното е, че казват, че тази вълна, поред зависимост от мътност на водата, плътност на водата, стига 5 пъти повече, отколкото тракалките във воблерите. А те тракалките във воблерите са направени на същия принцип, пак на камъните, за да го чува рибата по-далеч. И те не са измислени, нали, случайно. Точно на този принцип, но този звук, който е от примамката, стига 5 пъти по-далече от тракалката. Тя е такъв проводник водата, че просто страшно. Един на Дунава, на Байкал, клонкаджия, сомаджи, ми показа с ръка върху водата. Вика, сега ще докарам същия звук. Не от първия път, но с пръстите ще докарам същия звук на... И викам, и тогава за какво са тия клонкове? На тебе сега за какво са ти, ми казва, нали, тая приемамка, оная приемамка, нали? Като знаеш, че само една лови. Така иска да ми каже. Да. Иска да ме вкара в такава ситуация. Защото аз като ги питах, нали, звука има ли значение, и той ми го обясни по същия начин. Вика, при лова има ли значение, защото той при лова, като имитират на женски лос или на вълк или на някакво пиле, ловците използват, вика, свирки да примамват, защото и ние рибарите да не използваме същия метод за привличане на рибата. И това според си е иновация в примамките. Да. Неминуемо ще се стигне до там. Електрониката ще влезе в примамките. Тя вече тия Ливингстъна са го измислили. На батерийките и така нататък. Но някак си ще загуби от своя чар нашето хоби. То се с тия сонарите и с тези лайфскопи със сигурност. Значи сонарите с такъв взор, един вир в Огоста има една местност, която е уникална за цялата река. Това е Зеище, така наречено. На местен диалект Зеище, а всъщност става въпрос за зелище. Там някога е имало голям блок зеле се отглежда. Значи първо с незакачваща се първо с улово минавам, защото много гадни скали, едни такива шуплести, едни такива, колко примамки сме загубили там, просто нямат чет. Да видим кое какво е. Даже по отсрещния бряг съм слагал по такова, стиропор на крастите. И от този, който по-удобен бряг, гледам, тук не трябва да фърлям, защото клатушката или това си замина. Така е било. А сега минаваш с лодката, тук цъка и даже ако не те мързи, можеш да си направиш на един лист. Той има самия сонар, има картография. Той самото ти го вади картографията и целият релеф ти си го имаш. Може да си го гледаш във вас, както си искаш. Картографираш го и така. Но минал съм през тази работа, загубил съм много време и като си ги задаваш въпросите и ходейки, неминуемо, ако си достатъчно ангажиран, ако си мислещ, неминуемо стигаш до така изчистване на
причинно-следствената връзка в цялата работа. Има го това нещо. Да, защото тя штуката, дали в конкретния случай говорим за штуката, тя с какво лови? Какви са и нейните суперсили? Зрението, страничната линия. Има един Хари Хански. Да. Мисля, че финландски специалист. Той беше написал следното и съм го запомнил, така запечатило ми се. Штуката пристъпва към конкретната атака, не към приближаването към дразнителя. Нали? Да. Или избирането на засада. Към конкретната атака благодарение на зрението. Да. Обаче, Деш Тейлър какво казва? Английският щукар големия, дето с мъртва риба лови. Да. Включително морски, не само речни. Да, т.е. те ловят на скумрия, на дъно. Да, на дъно. Той казва, че щуката има много силно развито обоняние. И много специалисти казва, го пропускат това нещо. Защо? Английските реки в 300 дни от годината са мътни, докато финландските са кристално чисти. Да. И езерата. Те са хилядите езера. Значи, Хари Хански си прави изводите в една среда, която е еди каква си. Да. Англичанина си прави изводите в една среда, която е неговата си среда. Да. А ние в каква среда, която е тук имаме и мътно, и бистро, и какво? Тук имаме всичко. Всичко имаме на много малка територия. Имаме алпийски върхове, имаме и пясъчни плажове на море и така. Да. Но всичко трябва да се има предвид. Казвал съм миналия път, но за сведение. Това е теорията. Да. Всеки път, като отидеш на непознат воден, трябва да го изучаваш, да видиш кое от това, което знаеш като от обща другите, маса информация, можеш да свърши работа и ще ти свърши работа. Да, точно така. Но трябва да имаш нови и нови неща. И трябва да ги пробваш. Тебе това те впечатли много. Тази примамка, нали, нещо, което видя, нали, много. За първи път виждам, лопатката или така наречения лигавник, както ние казвахме на времето, прикачен не монолитно, а отделно. Ти си мислил да това? Аз съм мислил да го правя, но споменах и миналия, или не си спомням кога, че воблеростроенето изисква страшно много време. Няма кога да ходиш на риба. Сега, вероятно хората, които и правят воблери и имат време за риба, са по-надарени от мене в някои области и това е 100% така. Но аз казвам за моето състояние. После, нали, и миналия път казах, че има и биологични фактори вече. Така. Да. Но това е уникално. Подвижната лопатка, значи и действа. Да, защото ние го видяхме в аквариум. Хвала ти за аквариум. Да. Значи всяко нещо може да го провериш, това дали е така, както производителя казва, че е. Да. В случая е голяма работа. Тук има такова разнообразие. За първи път виждам примамка, която теглена прави по вертикала, не воблинг, нали, не настрани, а по вертикала прави неща. Да. Прави и воблинг, нали? Да. Но прави и по вертикала. Това по вдигането и свалянето. И свалянето, това е уникално. Общо взето с тая лопата. И това в този размер не само щуки, ами и ония мустакатия, нали? Това му разгон във фамилия. Подарявам ти го това. Ти всеки път ме ощастливяваш по един безкрайно готин начин. Жестока работа си. Браво. Подарявам ти го това, защото видях, че много го харесва. И декорацията е убийствена. Направено е. Да. То оригинала всъщност те тръгват от... това е хедбенгъра, първоизточника им. Изхождат от този тръгват и вече аз ти показах, там правят и силиконите съответно с... Ама това го видяхме, това е още по-страшно, с силиконо. Да. Значи това е... Пак прави този вертикален момент, но прави и другото. Да. И тук вече и с силикона. Тя се едно... Видя ли Клена как се впечатли? А преди това му седеше на едно място, обаче почна да шари нещо. Видя ли как почна да шари? Да, той се спусна по него, а преди това, нали, пускахме въртележки, там играхме с нещо друго, не обърна внимание. Да.
Така стане и като тествахме. Тук има едно допълнително увеличаване на вибрацията благодарение на това. Да, те виж и как са го направили като ромче, така като тип диамантче, тук са го на... Общо взето са мислили много по аеродинамиката. И за да го постигнеш това да не ти играе само на една страна или надолу или нагоре. В биология. Да. Аз мисля, че ти казах поповата лъжичка. Да. В момент преди да почнат да й растат крачетата, опашката изтънява, а коремчето става по-голямо. Да. Нещо подобно като тая форма. Като тази форма. Тогава вибрацията на опашката е най-силна. Виждал си ги как правят. Как играят при мамките. Да. И тук може би, сега, вероятно не е точно това причината, но аз като гледам как е направено, има мислено е по този въпрос. Според мен. И това е също много нацелена примамка. С това увисване надолу и е килообразно. Виж, че е заострено. Да. Да. Определено. Това, значи като там, където ти казах, че в Гърция, дето имаше многото щуките, изведнъж спряха. Гледай колко е силно. Направо е звън. Да. Да, страхотно е. И там като спряха рибите, защото всички мятат клатушки. На това успях да извадя 3 риби. До мен имаше 3 човека от едната страна, 3 македонци от другата. Никой нищо, 3 риби са след това. Дойдоха да видят с какво лова. Защото те си мятат клатушки, тя като активна си взима. Нали, всеки си знае. Началник, да видиме, началник. Да, много вика на воблер ли, на воблер. А другото, което исках да ти покажа, ама исках да ти го покажа тук пред камера, да не го видиш там в магазина, като ценител на клатушките, виж какво са измислили италианците. Италианска клатушка, тройката, двойката от тук и е прикрепена с магнитче. Да. Сега, първообраза на това е доктор Хайнц. Така се нарича немската блесна. Хваната е не с магнит, тук е пробита по един специален начин. Аз съм ги виждал. Така. Да. Доктор Хайнц. Тя от си е тях статична. Чехите направиха, аз мисля, че съм ти я показвал, тънка, голяма клатушка с форма на рибка. Дето коментирахме защо прилича на опашка и така. Да. Дето съм е обърнал на обратно. Ролята на тази двойка е много специфична. Тя влияе на играта. Защото тук създава един дисбаланс, който много често се проявява като гмуркаш ефект. Да. Това я кара да прави тези колебания. Тя прави много отклонения и аз не знам, това може би ти ще ми кажеш, виж по какъв начин задната и част, как са счупени тези краищата ъглите. Виж тук самото издължаване, сега са хванати това като е на тия ефекта ракети. на Тоби, на Бугарсия. Точно, Тобито. Техните са срязани и перките са обърнати нагоре. Да. Дали сега това е надолу или нагоре, то загребва с по-голяма сила. Да. При Тоби загребва при потъването, а тук при дърпането нагоре. Да, защото тя прави едни такива големи блесната планирани. Е много такова. Това е начина на хващането на въртележката, което каза. Не. На клатушката, която съм споменавал на Рублекс. Да. Орклата. Да. Тежката оркла на Рублекс. Така е пробита. И тук, благодарение на тази оркла, преди много години за първи път видях двойна кука и то сложена на изкуствена примамка, на блесна, на клатушка. Тази оркла беше нещо убийствено на Алдомировското блато. Обаче я закачих. Там е правен филм и имаше основи останали като наколни жилища едни. Да. Закачих и остана там. Нямах лодка и така. Не съм и имал, никога не съм бил. Аз съм пеши и такъв. Бреговак. Бреговак, както му вика. Да, хубава, да. Интересно, т.е. те са от старото знание са вкарали и просто са подобрили тук с магнита, нали, да не, защото като се откачи пък рибата е много по-добре куката да не е вързана статична за блесната. Поначало за хищника е добре на водещата хълка да има, говоря за големия хищник, сом, щука,
разпер, е хубаво тук да има... Още една. Не, да има вирбел. Да. Защото представи си куката, която се е забила в... И рибата играе. Благодарение на това, че играе рибата, играе и куката в... Да, и тя образно се... да го кажем... Това усукване, като се направи, тя се откача. В раната, да. А ако има вирбел... Тя си се върти постоянно. Тя си се върти, обаче куката, там където е забита, тя седи в едно статично положение. То заради... Сега, ако е пастърва и клен, ние естествено казваме вирбела утежнява, създава оптичен ефект, който ние не го имаме за много. Не е окей, казано най-общо. Обаче за сома и за щуката, клатушката е хубаво да има. Ти може да си имаш вирбел назад, нали, на воблер, но е хубаво клатушката да има и тук. Въртележката, воблера да имат, ако воблера не му пречи. Да. Сега за щука, за разпер може да пречи, но на сома воблера трябва да е такъв, че да не му пука какъв е повода, има ли вирбели, няма ли вирбели, може да е 1 мм или 0,90 флорокарбон повода, на примамката не трябва да й пука. Да. Тоест тя трябва да има много яка, да е съобразена спрямо линията на маса, точно, да има маса, да има обем. А това, което ти казваш с вирбела, понеже тия въртеливи движения ги прави най-често пастървата. Тя прави така и се върти като турбуленция и в някой, и щуката също, но в някои воблерчета, накрая ето тук, представи си го, има вграден вирбел, пастърлови воблери японски, вграден вирбел вътре във воблера и тая кука отзад ти се върти, разбираш? Както на спинерите на Спро, отзад бед се върти опашката, само че тук е вътре с вирбелче и го няма този заключващи елемент, защото тя се превърта един път и тук вече удря на твърдо и си разкъсва устата и се освобожда. Да. А там все едно си се върти на самия воблер. Ти имаш голям опит с пастървите, развивай го този опит. Да. Голям опит, по-скоро аз търся трофейните. Да, хващал си такива, аз не съм хващал толкова голяма пастърва, колкото ти. Да, аз ги търся тия големи. Макар че съм ходил 5 пъти повече от тебе, но има и шанс в цялата работа. Да. И то на Огоста, и то не там, където сега най-много, надолу. По дивите места. Където ходя аз. Хайредин, да. Къде беше студената вливка? Има една рекичка. Бутунята се влива там. Не. Бутунята се влива след Бойчиновци. Не, скъта върви преди това. Някъде между Лехчево и кое беше бе? Не мога да се сетя. Има една студена рекичка. Пастървите, които са тръгнали под стената на Огоста и язовира, много от тях се спират в този район. Стига, бе. Да. Има студен приток. Аз не съм ходил, това съм го чувал, обаче къде съм го чувал, не мога да ти кажа. Да, не съм запознат. Но дълбочините след Монтана, там където са градините на монтанчани. Да. В този регион, там трябва да са големите пастърви. Да, но те ги поизлових. И извършват циклични и сезонни миграции. Си правите. Да. По време на хайвера си нагоре, след това се връщат. А тези, които са големите американки, те пък интересното е, че не напускат, защото те са такива фригидни са. Нямат... ние говорихме, с тебе ли говорихме, че няма данни, че не се размножава. Специално на Огоста има някакви риби, които... Там твърдят на 100%, че се размножават. Да, там твърдят, че се размножават. 7-8 см риби. Да. Не се хванаха такива американчета малки. Малки. Да. Не съм виждал, но такива съм виждал. И то още преди това. Той има един развъдник, от който могат да избягат, но се твърди, че там киселинност на вода едно друго е подходящо да... Не знам, аз си казах отрицателното мнение за тая работа, защото гониме ги големите кленове и големите разпери по Огоста, но все по-редко започнаха. И това не е благодарение на нищо друго. Даже не е благодарение на браконерите, защото много зор виждат завалиите със студената вода, не е като преди 30 години. Да. На моменти, дори август месец, водата в първите 30-40 км на Огоста след стената не е загазене на гол газ. Извинявам се за израза. Да. Аз пробвах лятото с маратонки. Завалите много им пречи тази работа на браконерите. Сванаха ми се пръстците. Ама студена вода тръгва, понеже тръгва отдолу.
Да. на язовира. Това са 4 градуса Да, вода. това е подходящо за Даже 4 за градуса е много теоретично. Аз мисля, че водата е по-студена и от 4 градуса. Да. Говоря на язовира, долу в ниското. Да, долу в ниското. И така. Ето това беше другото, дето на тия японците да ти показах. Да. Това е детайлната штука. И е ажур. Вижда се това при определено осветление. Да, те имат 4 вида окраска на пайка. И е мислено, значи виждам воблер с нацелени тройки. Много често фирмите, производители, не само ерзац фирми, тия, които нямат някаква особена стока, но и други, които слагат по-малки, слагат по-тънки тройки, нали, в смисъл по-така лимбизе тройки, за да играе приемалката и ти я пробваш и викаш. играе, обаче като закачиш риба, мяу. Като сложиш тройки, каквито трябва да бъдат за съответния спининг, съответната риба, и не е същата играта. Тоест, тук гледаме, нали, това е VMC и са си тройки като за щука. Направено. Тия са си големи. Направено, да. Мераклийски, направено. Да, те са система за далечно замятане. Отиват, това фърчи като куршум. То най-ме впечатли японеца от детайла. Аз ти показах и други примамки на... Ма гледай какви очички е направил. Той е направил като истинска. Особено този пайка модела, направил е спайкъра, го е направил един път. Голяма красота, аз много им се изкефих и затова ги взех. Значи завиждам им за материалите. Японците имат уникални лепила, уникални лакове, уникални бои. Да. Това е просто... Не знам. Но и те самите като нация имат Ама погледни какво лого има тук. Да. Това си е неговия почет. Това е технология. Вземи който и да е на Рапала световен лидер. Рапала е световен лидер за моретата и океаните. Да. Моите уважения, както не искам Мепс да критикувам, така и Рапала, но воблерите на Рапала за речен риболов отстъпват. Те Рапала още от 90-те години вече поизостанаха. Сега имат някакви попадения нови. Модели даваха на японци. Аз говоря за речните, примамките за речен риболов на Рапала, не обобщавам. Да. Тя много са назад. От Салмо дори. Да. От Салмо? Да. За речни. Говоря за речен спининг, за клен, за костур, за... Моите цветове ще ги покажа на Салмо да ги видиш. Салмо, аз казах, те са натрупвания. Да. А ти каза, че твой приятел ти е казал за някакъв силикон, който не се къса. Да. Пешко Евров, споменавал съм го там с връбчето и сома. Човека, който го е видял, като говорихме за слепия в кавички сома. Да. Казва, твой човек, Мишо, вика, е вързал някакви тежести и опъва, вика, някакъв силикон, няма късане. Владо, виж за какво става въпрос. Ти с това офринио, вика, ти погина направо. Остана без, без слух и без зрение. Ще се изненада като те види. Това са тия силикони, те отново виж, те си пише тук, произведени в Япония. Made in Japan и съм си направил мои цветове. Примерно сега ще ти покажа. Чакай, това направо ще го скъсаме. Така. Направил съм си такива цветове като клей. Тук с по-светъл гръб. Това. Може да във водата като моето мишле. Аз съм далече от това, горе-долу. Може да го померишиш. Виж, оребренията, виж как са под формата на детелинг. Какво стана тук? Гледай как го разтегля. Мани разтегляне, ще ти го покажа после. Намазал съм ги с fish oil, рибено масло. Я гледай. Дръж здраво опашката. Дръж здраво опашката. Дигни така ръка. Виж как ти дърпам ръката, няма късането. Ти изби рибата, Мишо. Какво направи, това е такъв силикон, който така да искаш. Виж? Няма. Това е дръпна ръката, къде може да играе на канадска. Това е космическа технология. Защото нали знаеш, че проблема на тия силикони е рибата го клъцне, особено ти засечеш и край. Няма с един такъв силикон една година, ако не го скъсаш в закачка,
въобще не можеш да го... Не може риба да ти го скъса. Мисля, ти дори, аз нямам тук да намеря някаква джигла. Да, чакай, сега ще ти дам една джигла. То трудно е да го пробиеш с... Пробвай да го нанижиш. Нищо, че не е. Пробвай да го нанижиш, просто да видиш как се нанизва. Не, тая не е точно. Идеята е да видиш. Той е мек. Той връща острието, бе, брат. Да, той връща острието. Ти не можеш да го нанижиш, внимай да не си набудеш пръст. Не искам да го пробивам. Да, какво чудо е? Той връща. Връща. Я да видим. Остра. Да, не може да значи има съпротивление. Тоест има много здраво стиска. Да, въобще не може да се нанижи, трудно се нанизва на джигла, т.е. това е направен тук и като офсетка. Но това, нали, скъпи японски силикони, ама ти с един такъв ще изкараш, ако не го скъсаш за качка повече, отколкото с 10 други. Да, гледай какво чудо. Браво. Да. Тия ти ги подарявам тази серия, да си ги имаш от мен. Само внимавай, не ги смесвай с други силикони, защото става голяма беля. Да, разлагат. Разлагат се, тия стават на пюре, другите се втвърдяват, но пък поне няма къса. Стига, бе. Това е цвят за лаврак. На Офринио можеш да го ползваш за лаврак, щом ходиш там. Те и тия ще ти станат за лавраци, обаче това с една 5-10 грама главичка. Между другото си признавам, с ръка на сърце, гумата е най-редко ползваната примамка от мен, но с цел да проверя, защото много се говореше, като навлезе преди време силикона, отивам на язовир Драновец, нали, трябва площ, дълбочини и тем подобни, глави, така фърлям. И като ято ли напипах костури какво стана и като почна удар след удар. Да, обаче хващаш 10 риби и силикона остава само дебелата част. Нищо, че нали, устата има съвсем леки такива. Малки беше силикона, Силикона не беше качествен. И аз бех купил 7-8 парчета. В момента, в който няма опашка, спира да мърда, край. И беше не шадове, а беше... ти си. Дигни, после си продължим. Пешко. Същия въпрос Петър Евров. За него става въпрос. Те нямаха такава опашка, ми имаха твистери бяха, тия първите дето. Точно това иска да кажа. Беха твистери. И много лесно къса това, и като не играе, и край. И тогава лоша работа. Значи, 2 плика, няма ги забравя, имаше едни шумкащи пликове от Кореком, едни много твърди, носеха 20 бири без да се късат. 20 стъклени бири. 2 плика бех надумкал такива. Дойдоха всички братовчеди и техните съседи, защото имаше около чистена около 12-13 кг филе. Страшно много. Мани. И аз съм вършил нередни неща и си признавам. Тия години никой не е връщал. На язовир Драновец. Първите силикони. Ако не внимаваш как го нанизваш, нали, ако го пробиеш 2-3 пъти, пада и от кук. Нямаше моментно лепило, нали, да си ги направиш и с запалка. Бех направил така с малко по-дебел конец навия на куката. Нали? За да не се свлича. И го лакирам, за да не се свлича това, което вече го има, нали, това нещо или тук, която е контрата. Но интересното тия, знаеш какво имат технология, защото тук, нали, двуцветни си виждал, а те тук го вкарват, виж, могат да вкарат цвят в цвят. Виж, синьото го инжектират отдолу вътре като втори цвят. Въобще това японец тоя съм го направил, оранжево с жълто. Виеш ли го жълтото вътре? Да. Те са, как да го кажем на булеварден език на българ, те са друга бира, хора. Аз гледах как се прави катана, меч.
Само, че не такова. Гледа го на диск. Жена ми на времето работеше в аудио-видео Орфей, имаше такива неща и го гледах на диск около 4 часа. Може мъка да ти припадне. С какъв педантизъм се прави всичко. Нали? Особено след това заточването. И какви камъни, заточващи камъни. Такава едрина, такава, до дето прави стъкло. И как заточва. Отпреде гледа да няма тук дупчица, косъм, че не знам. И накрая е произведение на изкуството. Да. Аз точно. И колко струва такви космически суми. И после показва един, който е на 4 века, примерно. Или на 5 века. Който не е мръдно. Който тогава не е имал, майстора не е имал тези инструменти и тая технология. Цвета, доколко да го нагрее, на какво да прилича цвета, за да е точно на 830 градуса. Да. Нали? И как ще го потопи в кръв или в не знам си какво там, вече съм забравил какво беше. И как и обикновена стомана, нали, я слага на едно дърво и с катаната отгоре и на две. Да. Ама не я чупи, а я разсича. Да. Значи тяло, човешко или каквото и да било животинско, не може да се опре. През средата те минава и... Да. Но това е в резултат на изчистване на един майсторлък до някакви такива висоти, които ние тук при нас не е прието просто. Това се има за някакъв педантизъм и така нататък. Аз заради това си изкефих точно за тия малките детайли, по щука, по всичко. Той ги прави и го гледа и си ги прави с един нож, дето му е подарила жена му преди 30 години и си чопли и си ги прави детайлите много... Да, той го фетишизира. Подарен му е ножа преди 30 години, нали? Да, и си го носи за него, с него на изложението си го носи. Да. Разбираш ли? Той си за него си е... Имат такива... Иначе не може да си обясниме как жив таран прави с самолета и загива. Да. Нали? Супер! Разискахме и щоколова, ще се надявам и до самолети стигнахме, обаче гледай. Това е уникално. Похвално. Значи вкарваш неща, които си... Викаш, впечатлите магазина. Да, впечатли ме. Ако беше 90-те години... Ако беше 90-те години, нямаше да остане риба в България, може би. Къде каза, че си ходил? Тръгна нещо за други магазини ли, че си ходил? Да. Видял съм доста магазини и така се познавам с повечето хора, макар и не много подробно, защото... Да. Не казваш кой си и какво си и що си. Да, има зареждане, но не е така. Има хорариум така, но има много излишни неща. Да. Това е като в Lidl, като влезеш точно какво ти трябва го няма. Да. Иначе има всичко. Да. Ама според рекламодателя. Точно. Има всичко. Не, аз съм гледал да имам от всички марки, от това дето лови, от това дето знам, че ще е интересно. И де, че ми е интересно на мене. То, що ми е интересно на мене, ще е интересно и на хората. Не се съобразявам. Хубавите неща струват пари. Да. Това нашия брата трябва да го проумее. Да. Който иска да вземе хубавото, трябва да бъде готов да плати неговата стойност. Няма как иначе да стане. Това са такива, ще кажеш, глупави приказки, но не може да стоят нещата по друг начин. Да. Не може. Защо съм... имам един нож Leatherman. Да. Известната американска фирма на тия сгъваемите. Да. Дето някой казва, че швейцарците първи са направили такъв нож с много функции и така нататък. Не е верно, Leatherman прави първите. Защо съм бил дал толкова много пари за този нож? Има сега китайски същите. Да. Само, че като го сложиш този китайски е до същия размер, със същия брой остриета и функции, нали, до Leatherman и веднага виждаш, че тук нещо не е така. Не е как трябва да. Не е как трябва. Още като ги хванеш на уст. Да. Веднъж се наложи на риболов да го извада, той ми седи винаги на кръста и случайен човек беше,
Вика, и ти за първи път режеш с този нож, защото гледа остриета. Викам, не, викам, това колко риба съм изчистил, колко пръчки съм отрязал, колко консерви съм отворил, нямаш представа. И вика, каква е тая стомана, бе? Да. И вади, не беше Викторинокс, а Венгер, другата известна швейцарска фирма. Да. Вади го ножчето и вика, дай да видим кое ще пусне стружка. Викам, не дай, ще си скапеш ножа. Той вика, да бе. И горната част, стъпата, дебелата, прави така, и все едно като пластелин неговия нож. Швейцарски. Да. Жит, тръгна. Вика, тук нещо, вика, да. Добре, окей, вика, колега. Вие сте си мерили ножа. Да, бе, случва се понекога, така и блесни си мериме понекога. Път викам, това не е оригинал. Не е оригинал, бе, човек. Оригиналният рублекс има половин милиметър е височината на буквичките. Пише от вътрешната страна на лопатката на въртушката, пише Made in France. Да. Ти като каза за рублекса, точно сега като не искаха на нищо щуките, а знаеме, че е поляна от щуки, никой не хваща нищо, нали, пробваме различни прибамки, познай какво направих аз. Извадих един стар рублекс, мятам го, а той, деца, нали, знаеш, че можеш да го водиш на място. Тая леката с пружинката модела, точно. С пружинката, той деца вика на място си върти. Нителните щуки тия като не искаха вече, нали, те имат един пик, взимат на всичко, след това спират и не ядат на нищо. Да. 4 риби извадихме рублекса, дай ми една и на мене, викам, нямам, само тая ми и съм си я взел да си спасявам капота с нея. Защото вика, ловиш на това. Може на друго място да не прави този ефект, обаче ето сега трак. Не, тя самата много бавно, това е, че много бавно се върти, няма друга въртележ, където да върти, да я водиш толкова бавно, а тя да развърта толкова добре. Защото е лека, дори Усукса пак не го прави това движение, като рублекс с тая пружинката, дето. Има, това се дължи на уникалния строеж на вербилцето на рублекс. Той има едно като запирачка. Ако си забелязал, има едно триъгълно, както е дали хамутчето, дали вербилцето, тук виси перцето, а отгоре има едно уширение на вербилцето. Да. Не знам дали си се заглеждал. Чак толкова. Това не дава на перото да променя ъгъла на ротацията. Поради тая причина е цялата работа. Да. Те какво стана? С тия нещо никъде ги няма. Мисля, че имаше по едно време на рублекс вкарани клеми за капсуловане на метални поводи и някакви пръчки бяха, само и такива цикади метални, мисля, че бент фишинг. Но това преди много време беше. Ги нямаше. Въртележките ги нямаше, да. Значи да си ги паза, имам си 2 бройки. Имам рублекс аз. Между другото, тук на това има. На снимките имаше рублекс някъде, да. Това са рублексите, едни от първите. Да. Я обясни за тази схема, защото тази схема, той си я пази за накрая, ама да не я покаже, ама я разкажи за тази схема, защото е много интересна и аз така, ти си измислил. На Добри дол, което е едно като блато, стар рибарник, до село Добри дол, което е до Дунава. Сливата, Добри дол, как беше другото? Орсоя, сигурно си ги чувал. Го знам, да. Виждаме щуката на 20 метра на един плиткаш, така като бунка във водата, я виждам и фърлям. И тя тръгва, обаче блесната ми минава над един шавар, аз се прехвърлям и щуката тръгва да го прескочи и да го заобиколи и прави една вълна отгоре. Да. И от съседен шавар излезе една по-голяма от нея и ми атакува блесната и се закачи. Към 3 кила, 3 и нещо. Да, хубава риба. Да, хубава риба. А малката изчезнах с светкавична скорост. Да. Не направи пълния завой, за да ми последва блесната. Изчезна. Викам, тук нещо, дай да имитираме нещо и това само си го записах така като виж там за еди кой си случай и мина време. Да. И гледам в един рибарски магазин, мисля, че Попето беше починал вече, светла му памет. Неговата сестра или съпруга, не знам, се премести
на друго място, пак в района на Бистрица, мисля, че беше. Близо до Лятно кино Мир беше малкото магазинче и гледам едни големи булда при нея. И ги видях тия булда и викам, тая идея ще взема да осъществя. Сега малко забързвам да не губим толкова време. И имах едни такива шлаухи от... не си спомням от какво бяха тия шлаухи. И вътре вкарах монофил 50 и направих възли така, че да седи геобразно. Да е като шлауха, да. И накрая вързах това булдо, а на долното по-късо рамо с вирбел направих стоманен повод и карабинка, за да връзвам блесната. При водене това прави вълна отгоре, а блесната е отдолу под него. Да. Малко по-напред, по-близо до мен. Mm-hmm. И като го хвърля, примерно от 5 хвърляния на едно ще се обърка, обаче аз го изваждам и го оправя. Да. И хвърлям така. И на същия той добри дол, на същия той бивш рибарник, отивам, с този поплавък, тук малко забързах разказа. Нямаше ги още булдата, не ги бях намерил. Да. Поплавъкът, такава голяма коркова тапа, една с друга съм залепил и съм вързал за тая система. Да. Нарекох я конкурент. Да. Системата. Тая си е твоя измислен. Да. И хвърлям го това нещо и като натресне, някакво нещо чудовище беше. Да. Огромна штука. Скъса ми металния повод, имаше едно така, нали, бях с 35 влакно супер мимикри. Американско влакно. Тогава тортю, примерно, костенурката, френското влакно 35 издържаше 4-5 кг. Да. А това си пишеше на ролката 12 кг. Mm-hmm. Обаче ми го скъса тая штука. И тая тапа тъмната остана във водата. Само тя. Иначе няма штука, няма рамо на конкурента и така нататък. Тоест, викаш още на първия тест на тая твоя система, която си изградил конкурент, голяма штука ти го къса. Свалям дрехите, на места е плитко, на места е дълбоко, по слип, давай да си взема поплавък. Да. Това беше края на случката. След това видях тези булда и ги сложих. Значи ловил съм няколко пъти хубави штуки с тая система. Mm-hmm. Но има и обратен ефект. Да ги плаши. На Алдомировското блато отивам, веднага виж как позна. Човек, който е бил на вода доста време, веднага. Да. То както и кракалката, както и това може да ги привлече, може да ги оплаши. оплаши. На Алдомировското блато, виждам я. Първите ми полароид очила, виждаме на 15 метра в един прозорец. Фърлям далече от прозореца и го прекарвам, той закачва шавар, вада го, почиствам. Втори път, трети път, прекарвам през шавара и той цопва в прозореца, където е рибата. Да. Върви 1 метър и рибата офейква. Аз я виждам, класна штука. 3 кг, я има, я няма, но не е малка риба. Да, хубава. Заобиколих, ходих към стената, върнах се, на същото место няма. На друг прозорец виждам риба. Алдомировци беше така, той беше вълшебен водоем за штука. Прозорци. Чак навътре имаше открито, но аз лодка нямам. Освен това хода с униформата от Техникум. Да. В един голям тубус, уж чертежи, уж не знам си какво, рисунки, керамика и стъкло съм завършил, вътре беше джерминка. Макарата. В това и една голема гъба. Почиствам униформата от кълта, отивам на гарата на Алдомировци. Да. На гарата, ЖП-то, БДЖ-то. И който ми е симпатичен, му давам риба. Защо? Защото имах един Гошо, който беше от Алдомировци, съученик. И вика: Владе, ти там ги ловиш штуките, обаче имам, вика, едни съседи, дето работят от квартал Вазов. Може, вика, някой да те изпорти и ще стане страшно. Аз бегах от стъкларска практика. Да хода на Алдомировци. Защото стъклото беше материал, към който аз нямах така отношение. Към глината, да. Нали, но към стъклото не особено. Мене глината ми беше интересна. Си паза още някакви неща, дето съм правил в университет. Обаче курсовата, вика,
Владимире, добър ученик си, обаче спри да чезнеш. Това, че на колегата не му пука, нали, дали всички са на лице или не, внимавай много в картинката и се приключи с тия. С риболовът. И не можах да направя рекорда. Хващаха хората, най-големите щуки в България са хванати там, на знам, алдомировци. Зимата на дупки, на такова, то пресъхна ли, нещо стана с теб? Танкистите, там имаше танково поделение, близо. До Сливница ли беше, до Алдомировци, вече не помня, минаха години, приятели. И направиха нещо с водата. Взривове, тежки машини влизаха в... Жилата нещо се ударили. Да, и подводната. беше останала една локва, виждал съм я от влак и съм се връщал. И после какво стана, не знам. Не знам сега в момента дали въобще има вода там. Да. Нямам представа. Но аз рекорд не можах да направя. А той Пешко, за който стана въпрос, е хващал 6 кг там. Да. Те има хора и като ученик, да. И той. И той. И той като ученик. Бягаме повече от теб. Да. Един път майка ми вика, бе, какво е това, дето носиш? Я тук ела ти. Като видя, че вътре има пръчка и вика, сега ще каже на баща ти. И аз. Мани. Той не знаеше къде е учил баща. Но ако разбереше какво всъщност се случва покрай учението, да. Тогава бяха едни други времена, възпитателните средства бяха в друга категория. Тогава нямаше защита, че си го шамарил. Тогава това беше възпитанието. Значи... Сега ще кажа на баща ти и аз му привера PlayStation. Голямо наказание. Електронната игра, да. И телефон. Това ще го заболи повече, отколкото ако му резна това шамар. Такива неща, но имаше. Аз много уважавам тая приказка. Има все още на Геле Капацитето. Да. Да кажем колко нема риба в България. Тоест, един от специалистите в този риболов какво иска да каже? Че с търсене можеш все още да направиш нещо в България. Да. Не да ходиш из странство, нали, там където рибата е повече от водата и да се правиш на голям специалист, а тук, при местните условия, да докажеш с можене и с търсене и с упорство. Да. Това е, според мен, по-голяма работа. Но не е прието да говорим за тия неща, защото някои го възприемат като критика, като лош вкус и така нататък. Но истината е такава. Според мен. Да, тук има си трофейни риби. Дето си вика и в София, буквално на Теца. Той Добри хвана една 6,5 кг там. Да. Въртя 15 пъти, викам, единека е друга, 15 пъти капо, викам, не ти ли писна с една проходилка, ти мръзнат вода, краката на 5 градуса и накрая туп и то на това, само че 20 неколко сантиметра от тази примамка, само че в този размер 6,5 кг штука. При щуката, значи сома може да го хванеш на въртележка единица. Да. Първи номер. Нали? Но трофейната щука, голямата щука се фаща на едра примамка. Да. Лично мое мнение. Така, те и другите това казват, ама нали, сега ги търсиме на 10 см, че да мога да удари от 100 грама до 10 кг. Да, има един такъв уклон, нали. На времето му казвахме, той иска да му топи плувката. Точно. Не да през 2 часа да фаща риба, да фаща на всеки 5 минути да фаща риба. Точно. И затова е отишъл да му топи плувка. И около него 2 кутии фасове, консервни кутии, така, захранки, царевица и пластмасови шишета. Така. Да. Добре, Владо, беше ми приятно следващия път да се видиме на терен и да заловиме някой кефал или щука. Ще го направим, само да свършиме пустия ремонт, че тръпки ме след ремонта, ако трябваше дома ти помогнем с ремонта и ще ловиме на Струма. Ай!